Чували ли сте за ефекта на Ленард? Това е ефект, когато молекулите падат по подобен начин, те се разпадат и се отделят отрицателни иони. Това действа изключително благоприятно върху здравето на човек. Мозъка се насища с кислород, подобрява се отделянето на серотонин, който е хормона на щастието, и се повишава цялостната енергия на тялото. За сравнение, когато стоим в затворена градска среда, всички уреди около нас, телевизори, телефони и така нататък, отделят положителни иони, които имат обратния ефект. Затова е изключително полезно да се ходи на такива места. Друго полезно действие на водопадите е белия шум. Изключително монотонен и успокояващ тялото. Затова заздравете за градския зной, хващайте удобните обувки и вървете при естествения климатик на водата, там където вятъра танцува с водните капки и ги превръщат в кристална прохлада.